Как пари? Те за какво са, бе? Ако се експортират, тук ще го регулира. Да, аз ще го запуша. Ето няма ефект за пушене. Покажете иглата и контра. Чакай първо запали, тогава снимаш. Надееш, че Не, действам, че там се излага нормално. Ебай, ти им казвам. Няма ще се... И така, с резервара. Дай снимай сега, за какво снимаш? Ние за какво имам 1 час снимка? Махаш се. То и аз му снимам 5 часа, съм къв смисъл, ма. Какво ще го продължиш? Пригай се. Така ще го палим. Сега какво снимаш? Малко въздигни по вресите. Да. Дай, доста го да. Не, стига. Почерпи го. Почерпи го да лапне малко. И то хайванче. И за всичко носи. Четири човека ноши бананка, накрая ще караме. Трябва ще караме по големата нагоре. Днеска един ден, друг път питония път за какво да правим. Оня път, мамата, там има... Виж ще направим тук, как ще се скоилото, докато запали тия кацо. Махни иглата! Давай да се го изгасим. А контра гайката? Дай да съм прекъсвам. Снимам! Свърши го, Льоз! Хайде да го